Продължаваме тогава. Вече всички видяхме, че отдалеченото работно място е нещо напълно постижимо, когато нещата вървят технически добре. Технологиите вече са достъпни за всички. Но това, което отличава планираната възможност за дистанционна работа, от внезапно появилата се такава нужда, е подготовката и взетите мерки, включително от гледна точка на сигурността. Навременното планиране допринася за спокойствието и здравето на служителите. Сега. Тъй като аз не виждам, ако имате въпроси, видях, че вече се ориентирахте къде можете да ги пишете, но в момента, тъй като съм си споделила екрана, аз няма да ги виждам, ще ги погледна накрая. Надявам се, че виждате как премествам слайдовете в момента. Би трябвало всичко да е наред. Програмата днес обхваща темите за идентичността, управлението на информацията, включително с DLP политики. Коя услуга в кой 365 план е включена? И разбира се, платформата, която е в центъра на модерния начин на работа. Превключвам на следващ слайд. Преди един месец, по време на първата ми презентация от поредицата ни с фокус върху защитената работна среда, разгледахме основно инструментите, предоставени ни в Microsoft 365 Business Premium, с които можем да се защитим от външни заплахи. Тоест, от умишлено злонамерено действие на трети лица спрямо нашата организация. Конкретните услуги, които разгледахме, бяха Office 365 Advanced Threat Protection с включените Safe Links, Safe Attachments и Anti-Spoofing технологии и Defender Exploit Guard, който допринася за защитата на PC-то от ransomware, например. Днес ще наблегнем на друг вектор за защита. Този път ще разгледаме как можем да защитим информацията си. Самите данни от изтичане извън организацията. Част от възможностите, разбира се, в рамките на около 45 минути. И разбира се, отново ще започнем с защитата на идентичността, тъй като това е много важен елемент от стратегията за безопасна работна среда. Този път ще надградим казаното последния път, като разгледаме разширените възможности, които ни дава Azure Active Directory Plan 1, като например самообслужване на потребителите, за да анулират сами паролите си и условен достъп и някои други екстри. Когато вие или клиентите сами управлявате потребителите, облачните или on-premise приложенията, които използват през Azure Активна директория, имате възможността да им осигурите сигурно удостоверяване, да им предоставите видимост и контрол над достъпа и съответно по-защитени потребители. За да е защитено удостоверяването на личността, първо трябва да се обърне внимание на паролите и да се осигурят по-силни фактори, с които потребителите да установят доверие. Паролите са най-слабото място в една верига от мерки за сигурност и единствена точка на повреда, когато няма допълнителна проверка. Затова се препоръчва, ако трябва да се направи едно нещо за сигурността, то това да бъде активирането на мултифакторна автентикация, която може да предотврати 99,9% от атаките над идентичността.
Поддържа се широк диапазон от опции за автентикация, така че да има подходяща за всяка организация. За най-голяма гъвкавост, удобство и добра цена препоръчваме да използвате мобилното приложение Microsoft Authenticator Mobile App. Microsoft Authenticator поддържа и биометрични данни, push нотификации и еднократни кодове за достъп до всяко свързано с Azure AD приложение и е безплатно за тегляне от Apple или Android магазините. Ако имате притеснение относно активирането на мултифакторна автентикация, има начини за минимизиране на прекъсването на работата. Например, с правилните политики за достъп, благодарение на Conditional Access или условния достъп, от потребителите може да се изисква мултифакторна автентикация само когато е необходимо. Също така, може да се използва портал за самообслужване за бърза регистрация и анулиране на парола. Това ще го покажа в портала, откъде става след малко. Да си припомним защо е така силно препоръчително използването на мултифакторна автентикация по принцип. Какъв е проблема? Паролите са основна форма за идентификация от началото на дигиталната революция. Но тази защита далеч не е толкова надежна. Тук са изброени някои тревожни факти относно традиционната защита. 90% от паролите могат да бъдат кракнати за по-малко от 6 часа. 2/3 от хората използват една и съща парола за различни системи и приложения. Фишинг атаките стават все по-добри, увеличавайки шанса някой служител неволно да разкрие своята парола. Уязвимостта на паролите е основната причина, за да се въведе и използва двуфакторна автентикация. А и мнозина потребители използват пароли, които са добре известни в тъмната страна на мрежата. Не е достатъчно да се разчита само на пароли. Съществува възможност някой да влезе в дадена система от ваше име. Какво е решението? Да настроите мултифакторна автентикация. Просто МФА или още по-добре МФА с условен достъп. Използването на мултифакторна автентикация е един от най-лесните и доста ефективни начини за увеличаване защитата при вашите клиенти. Всички знаем какво означава. Когато се логнем, ще ни бъде поискан допълнителен код, за да получим достъп до услуги в Microsoft 365. По този начин, дори и някой да разполага с паролата ни, няма да може да се възползва. Това допълнително ниво на защита ще гарантира на клиентите ви, че само те достъпват своя акаунт. Кодът за верификация може да бъде изпратен чрез приложение, Authenticator App, през мобилен телефон като SMS, имейл или гласово обаждане, което изисква да въведете PIN. Двуфакторната автентикация спомага за по-защитен достъп до акаунта, особено когато се преглежда чувствителна информация. И тъй като паролите могат да се забравят, да бъдат откраднати или компрометирани, двуфакторната автентикация е допълнителна стъпка за защита, която предпазва акаунта и по този начин затруднява хората, които биха искали да се здобият с него. А сега да видим по-добрият начин за въвеждане на мултифакторна автентикация с условен достъп – Conditional Access. По време на изолация и преминаване към отдалечен режим на работа е от изключително значение само правилните хора с правилните ресурси от защитени устройства да могат да достъпват фирмените данни от всякъде. Условният достъп в пакета Microsoft 365 Business Premium изданието е интелигентен механизъм, базиран на политики, разработен, за да отговори точно на това предизвикателство. Неговите контроли позволяват да се дефинират конкретни условия за това как потребителите се удостоверяват и получават достъп до приложения и данни. Позволява персонализирането и управлението на автоматизирани политики и предоставя отчет за приложените политики при всяко влизане. Условният достъп се базира на принципа на нулево доверие. Никога не се доверявай
винаги проверявай. Условният достъп дава възможност за финна настройка на политиките за достъп на база контекста, в който се намират потребителя, устройството, местоположението и информацията за риска от сесията. Това позволява по-добър контрол над достъпа до служебни ресурси. След това може да се използва мултифакторна автентикация, ограничения при достъпа, да се прецени дали да се разреши, откаже или да се даде контролиран достъп. Как работи? Услугата обработва над 40 терабайта сигнали за сигурност, свързани с идентичността, включително потребителско поведение, местоположение, състояние на устройството, достъпвано приложение и оценката на риска на конкретната заявка за вписване. Използвайки Machine Learning, технологията анализира сигналите и определя подходящата политика, която да приложи при достъпа до ресурс, като например да позволи, да ограничи или да блокира достъп. Или да приложи мерки за допълнителна проверка. Например, може да се настрои политика, която да изисква мултифакторна автентикация, ако потребител поиска достъп от ново местоположение, ново IP, например. Когато потребителя въведе своята парола, push нотификация от Authenticator приложението го подтиква да удостовери своята идентичност преди да му бъде даден достъп. Тези възможности също са валидни и за Azure. Могат да бъдат настроени политики за условен достъп, които да дефинират условията, при които потребителите да могат да достъпват облачните ресурси. Сега е времето да предложите на клиентите си своята помощ, за да въведат условен достъп и да осигурят по-сигурна среда през евентуална нова изолация. Нека видим откъде се случват част от нещата, които споменах, като например Self-Service, Password Reset и какво е Security Defaults. Self-Service, Password Reset функционалността позволява на потребителите сами да анулират, променят, ресетват паролата си. Ако потребителският акаунт бъде заключен или ако потребителят си забрави паролата, той може сам да следва подканите, за да се разблокира и да продължи работата си. За да настроим Self-Service Password Reset, накратко SSPR, за всички потребители в даден тенант, логваме се в админ портала с акаунт с права на Global администратор. Отиваме в Azure Active Directory. След което изчакваме да зареди и избираме Password Reset в лявото меню. Под опцията Self-Service Password Reset Enabled избираме All, т.е. всички потребители да могат сами да ресетват паролата си. Save. И това е. Преди месец показах и откъде може да активирате мултифакторна автентикация. Подканването на потребителите да се регистрират по-отделно и за двете, SSPR и MFA, би могло да ги обърка, защото двата процеса си приличат. Обща такава регистрация позволява на потребителите да се регистрират веднъж и да получат ползите както на мултифакторната автентикация, така и на SSPR.
Общата регистрация също така позволява на потребителя да отложи регистрацията с до 14 дни. За да активираме обща регистрация, връщаме се обратно в Azure Active Directory. Това ще отвори отново в нов прозорец Active Directory Admin Center. След като зареди, избираме от менюто в ляво User Settings и Manage User Feature Preview Settings най-долу. Сега под Users can use the Combined Security Information Registration Experience бихме избрали All, но при мен не е активно, както виждате, тъй като считано от 15 август 2020 година всички нови тенанти би следвало да са автоматично активирани за обща регистрация. Но ако имате настоящи клиенти, можете ръчно да влезете и да им го направите. И още нещо мога да покажа, докато сме тук. И това е Security Defaults. Security Defaults какво е? Дефолтни настройки, които спомагат за защитата на потребителските акаунти, като предоставят Security Defaults функционалността, както казах, вече предварително конфигурирани настройки за сигурност, като изискване за всички потребители да се регистрират с МФА, същото изискване за администраторите, блокиране на legacy протоколи за автентикация, защита на така наречените привилегировани дейности, като например достъп до Azure портала и други. За да активираме мултифакторна автентикация, използвайки Security Defaults, този път отиваме на Properties менюто вляво, Manage Security Defaults и единствено преместваме плъзгача на Yes. Save и това е. След идентичността идва ред на най-ценното в днешно време – данните и информацията. Сигурна съм, че като участник на IT пазара в България сте си задавали следните въпроси. Как би могъл един клиент да въведе стратегия за защита и управление на чувствителни данни? Как би могъл да знае въобще къде се намират чувствителните му данни? Този въпрос е сериозен проблем за повечето организации, независимо колко са големи. Да се опитат да разберат къде се намират всички техни чувствителни данни, може да се окаже огромен проект сам по себе си. Следващият въпрос, който възниква в тази връзка е как организациите биха могли да контролират как и къде тези данни пътуват както извън, така и вътре в организацията. Как те биват споделяни с клиенти и партньори по имейл или SharePoint или други онлайн услуги. Как биват преглеждани през мобилно устройство и така нататък. И накрая клиентите често използват множество различни решения за класифициране, етикетиране и защита на чувствителни данни, но дали това е най-ефикасното решение? В Microsoft 365 Business Premium пакета са включени набор от решения, които позволяват на клиентите да защитят и да управляват данните си през целия им живот, независимо къде се намират или къде пътуват. Експоненциалният ръст на данните, размиването на традиционните организационни граници и ускореното сътрудничество между различни екипи прави защитата и управлението на важните данни по-предизвикателно, отколкото е било. Данните се създават, съхраняват и споделят на много места. Устройства, приложения, облачни услуги и настолни такива. А и изискванията за съответствие, които непрестанно се развиват, допринасят за сложността.
Microsoft 365 Business Premium предоставя на клиентите гъвкави инструменти за въвеждане на необходимия контрол, така че да отговарят както на вътрешните, така и на външните изисквания за сигурност и съответствие. Познаването на собствените данни, защитата им и управлението на данните са постижими цели, ако има общ подход към класифицирането на данните, независимо къде се намират, унифициран подход при конфигурирането на политики и управлението им от IT отдела, табло за анализи, с което да се наблюдават и преодоляват различни проблеми, а също и набор от API-та, които да позволяват на екосистемата да се разширява. Как да контролираме достъпа до данните си? Нека разгледаме по-подробно следните няколко предложения. Шифроване на имейли. Повечето от нашите мейли не биха попаднали в графата конфиденциални, вероятно. Може би по-често изпращаме лични имейли, а може би в определени случаи бихме искали да се подсигурим, че съобщенията ще останат само между изпращача и получателя. Понякога изпращането на чувствителна информация, като данни за паспорт, ЕГН, кредитни карти, например, по имейл е необходимо. При такива случаи можем да използваме шифровано електронно писмо. Обикновените имейл съобщения се изпращат в plain текст, което прави възможно някой друг да ги подслуша и да ги прочете. Ако обаче шифроваме имейла, това би направило съобщението напълно нечетимо за всеки, който не притежава ключа за разшифроване. TLS Transport Layer Security се използва от всички модерни имейл услуги и сървъри. Когато два мейл сървъра си стиснат ръцете и са готови да обменят писмо, те се съгласяват да шифроват тунела. Но често има много хопове между мейл сървърите. Функционалността, за която говорим, е шифроване на ниво съобщение. Шифроване в покой или съобщение нечетимо, за който не притежава шифроващия ключ. Основната цел е само желаният реципиент да може да го види. Тоест да се избегне всяка ситуация, при която достъпът до пощенската кутия е различен от такъв с потребителския акаунт. А дали един администратор с достъп до пощенските кутии не чете конфиденциалните писма на управителя? Дали ако криптираме конкретен мейл, това ще промени нещата? Всеки път, когато се зачудим при изпращане на имейл относно съдържанието му, вероятно това е случай, в който би било добре да се използва шифроване. Подходящ пример би било нов служител, чието данни се изпращат на HR-а, който от своя страна може би ги препраща на някой. Шифроването на имейл съобщение в Outlook означава, че той бива конвертиран от четим обикновен текст в объркан шифрован текст. Само получателят със съответния частен ключ може да дешифрира съобщението и да го прочете. За останалите текста би бил нечетим. Ако получателят използва Office 365, съобщението се отваря без допълнителни стъпки. Ако получателят достъпва съобщението през Gmail, Yahoo интерфейс, ще трябва да се идентифицира с въпросния акаунт. Всички останали могат да получат еднократен код, изпратен до техния имейл акаунт. Съобщението се отваря в защитен портал. Портал не е точната дума, то се попъпва в прозорец за защитен преглед и отговор евентуално. Има два основни начина за изпращане на криптирано съобщение. Администраторът може да дефинира политики за автоматично криптиране на съобщения, които отговарят на определени критерии. Например, може да се наложи правило, което криптира всички съобщения извън организацията или всички съобщения, които съдържат определени думи или фрази. А отделно всеки потребител може да криптира съобщения по преценка, преди да изпрати конкретното съобщение.
Да видим как се изпраща криптирано съобщение през Outlook онлайн. Само да отворя един Outlook онлайн. Така. Започваме да пишеме нов мейл в този демо акаунт, който ползвам в момента. Така. След като си напишеме имейла, в случая в веб версията на Outlook, тук от трите точки най-отдолу, можем да изберем Encrypt и си избираме от наличните опции. Сега, за да не го изпращам от тук и после да отварям личен имейл, съм направила скриншоти, които мога да ви покажа. Реално, ето така. Това е първия скриншот. Малко се припокриват, но от тук създаваме ново съобщение. В случая скриншот е от настолното приложение на Outlook. След което съм си изпратила, например, до моя Yahoo мейл въпросното съобщение и какво ще видя, когато си отворя Yahoo мейла? Ще видя, че някой ми е изпратил защитено съобщение. И трябва да кликна бутона Read the Message, за да мога да го отворя. Не се отваря директно в същия прозорец тук самото съобщение. След като кликна бутона Read the Message, в случая примера е с варианта, когато иска код, за да удостоверя, че наистина съм аз точния получател. Вкарвам си кода от мейла и вече мога да си прочета съобщението. При проект от страна на клиент, който има готовност да се захване с защита и управление на данните си, приключението за него започва, може би, от идеята за поставяне на етикети за чувствителност или така наречените sensitivity labels в Microsoft света. Идеята на тези sensitivity labels е, че етикетите продължават да съществуват, независимо къде се намира файла. Интересно е да се отбележи, че решението се развива в посока предпазване и защита не само на файл, но и на контейнер, който може да бъде SharePoint сайт или Power BI табло, например. Днешните времена предполагат, че данните се раждат, за да бъдат споделяни. От друга страна, DLP решенията се използват, за да се блокира споделянето на определени данни, така че да се избегнат случайни грешки. Exchange или Teams DLP, например, могат да разчетат тези етикети, като правят тези канали на комуникация по-сигурни. Етикетите всъщност са метаданни, записани в документите, които могат да се четат от други системи, като DLP. В Office приложенията етикетът за чувствителност се появява като тагче за потребителя в имейла или документа. Този пример показва наличните етикети за чувствителност за даден потребител от примерен тенант в Excel от Home таба на навигационната лента. В този пример приложеният етикет се показва в статус лентата долу вляво. Етикетите за чувствителност могат да се използват за да се наложи настройка за защита, като криптиране или водни знаци, или просто да се класифицира съдържание, без да се използват никакви настройки за защита.
в момента. Прилагането на етикети може да бъде автоматизирано за офис приложенията или да се направи така, че офис приложенията да ни препоръчват какъв етикет да сложим за конкретен документ. Всички възможности и опции за етикетите се администрират от Microsoft Admin Center и, разбира се, могат да се адаптират според желанията на конкретния клиент. Нека само да покажа набързо откъде се създават етикетите. Така, отиваме от основната страница, отиваме в 365 Security and Compliance Center. Айде. Изчакваме го да зареди. И търсиме менюто за класификация, след което избираме Sensitivity Labels. Няма да създавам изцяло от нулата сега етикет, но реално искам да покажа, че това се случва в 5 стъпки и следваме подсказките, които ни направляват каква информация е важна да вкараме и всъщност какво искаме да постигнем с този етикет. Сега говорихме за действия, които всеки потребител може да предприеме относно своите документи, с които работи, за да предпази чувствителните данни в тях. Що се отнася до структурирани данни, които имат общ модел, Microsoft 365 Business Premium предлага автоматично идентифициране, например номера на кредитни карти. След като DLP идентифицира такива данни, може да ги блокира, да изведе предупреждение или друго. Предназначението на DLP не е да предпази от служители, които нарочно търсят начин да откраднат, да изкарат такива данни вън от организацията, тъй като винаги има възможност за скриншоти, разбира се, снимки или друго. Предназначен е да предпазва от случайно споделяне или изпращане на данни, които не би следвало да бъдат споделяни. Data Loss Prevention политиките в Microsoft 365 Business Premium помагат на организациите по-лесно да идентифицират, мониторират, предпазват чувствителна информация чрез анализ на съдържанието, сканиране на съдържанието в имейли и документи и автоматично откриване на някои типове данни. За да отговорят на бизнес стандартите и регулациите за индустрията, организациите трябва да предпазват чувствителната информация от разпространение. Примери за такава чувствителна информация са финансови данни или лични данни, например, номера на кредитни карти, ЕГН-та, други и други. С DLP политиките в Office 365 Security и Compliance Center можем да идентифицираме, мониторираме и автоматично да предпазим чувствителната информация, намираща се в Microsoft 365. И малко по-подробно какво можем да постигнем с DLP политиките. Можем да идентифицираме чувствителна информация, намираща се на различни места в Exchange Online, SharePoint Online, OneDrive for Business и Microsoft Teams. Можем да предотвратим, не само да идентифицираме, случайното споделяне на чувствителна информация. Например, можем да идентифицираме всеки документ или имейл, съдържащ определени данни и да предотвратим споделянето му, като блокираме автоматично достъпа до този документ или блокираме мейла от изпращане.
Можем да мониторираме и предпазим чувствителна информация в десктоп версиите на Excel, PowerPoint и Word, както и в Exchange Online, SharePoint Online и OneDrive for Business. Настолните офис приложения включват същите функционалности за идентифициране на чувствителна информация и прилагане на DLP политики. И можем да помогнем на потребителите да отговарят на изискванията, без да се нарушава техния ритъм на работа. Ако, например, потребител се опита да сподели документ, съдържащ чувствителна информация, DLP политика може да му изпрати имейл нотификация и да изпише бележка, която му позволява да продължи с изпращането на документ, ако има нужда и е оправдано. Такива нотификации също могат да се изписват и в Web Outlook, Outlook, Excel, PowerPoint и Word. DLP политиката се базира на няколко основни момента. Къде да защитава съдържанието, локациите, местата, като например Exchange Online, SharePoint Online и OneDrive for Business сайтове, както също и Microsoft Teams чатове и канали. Кога и как да защитава съдържанието, налагайки правила, включващи условия, на които трябва да отговаря съдържанието, преди правилото да бъде наложено. Например, правило може да бъде конфигурирано да търси само съдържание, включващо номер на кредитна карта, което се споделя извън организацията. И действия, заложени в правилото, които да се случат, когато бъде открито съдържание, отговарящо на горните условия. Например, правило може да бъде конфигурирано да блокира достъпа до документ и едновременно да изпрати както на потребителя, така и на администратора имейл с нотификация. За улеснение на администраторите по сигурността, за общите типове данни в Microsoft 365 Business Premium са включени шаблони с най-често срещаните типове чувствителна информация. Нека видим какво ни предлага Microsoft да защитим, намирайки се в България. За да настроим DLP политика, отиваме в админ центъра, след като кликнем Security, то ни отвежда в Security и Compliance центъра, където все още сме си. Избираме този път Data Loss Prevention, Policy и Create a Policy. Избираме си шаблон, готов шаблон за DLP политиката, която защитава типа информация, която ни интересува. Например, тук в тази част виждаме, че можем да филтрираме по вертикала. И след като си избереме, можем да създаваме и къстъм политики, разбира се, но да кажем, че си избереме Privacy. След това можем да намалим обхвата от възможни регулаторни изисквания за съответствие, като си изберем конкретния регион, който ни интересува. И ще останат приложими само регулациите за Европейския съюз, които са предефинирани в DLP-то на Microsoft. И тъй като е така доста познато, нека да изберем случая GDPR и кликаме Next. Можем да опишем политиката или да й променим името, когато се появи дефолт име. В следващите стъпки Choose Locations оставяме маркирани всичките локации в Microsoft 365.
В Customize the type of content you want to protect секцията проверяваме да е избрано Detect when this content is shared с хора извън организацията. Продължаваме с Next. И следващата стъпка ни пита какво искаме да се случи, като намери такава информация. Например, оставяме маркирани да изпраща отчет за инциденти на администратора. Променяме броя на 1, относно при колко пъти, ако открие такива данни, искаме нещо да се случи. И оставяме включена опцията да изписва насоки, tips, към потребителите. Next. И тук избираме дали да го включим, веднага да го активираме или първо само ще го тестваме. След като приключим, накрая кликаме Create, за да го създадем. Тъй като функционалностите в 365 Business Premium пакета са немалко и се развиват постоянно, а партньорите не винаги имате възможност да отделите човешки ресурс, който да се занимава приоритетно с Microsoft и да следи за всички новости, можете да се възползвате от следния чеклист. Тоест, това е гид, обобщаващ препоръки от самите Microsoft, за да могат служителите на малкия и средния бизнес да работят сигурно от вкъщи, използвайки функциите, включени в пакета, премиум пакета. Този чеклист, който можете да отидете на този сайт, всъщност представлява практическо ръководство за осигуряване на защита при работа от разстояние с помощта на Microsoft 365 Business Premium изданието. На слайда са изписани част от препоръките и стъпките. За да видите пълния списък, трябва да посетите този сайт, където освен разширения списък ще намерите и насоки, сценарии, кога, какво и защо е добре да се настрои и така нататък. Накратко, настройка на Tenant обхваща миграцията на потребителите, групите, имейлите, календарите и така нататък. Конфигурация, защита на идентичността, разглежда настройките за администраторите, включването на мултифакторна автентикация, синхронизацията на потребителите с on-prem и така нататък. Конфигурация защита на поща. Става въпрос за настройките в Exchange Online Protection, включването на ATP, Advanced Threat Protection, което разгледахме миналия път, блокиране на автоматично препращане и други. Контрол над фирмени данни, това е конфигурирането на DLP политики, на sensitivity етикети, например. Разширена сигурност, т.е. включването на условен достъп и политики за защита на приложенията. Управление и защита на устройства – една от най-важните задачи, свързани с защитата на отдалечената работа. Закачането на устройствата в Azure Активна директория и Intune. Жизнено важно е да имате видимост над служебните устройства, защото не можете да защитите това, което не виждате. Защитен отдалечен достъп става въпрос за предоставянето на защитен достъп до приложения on-premise или в други облаци. Това обикновено започва с нещо познато като VPN или терминални сесии, защитен с мултифакторна автентикация, а може да включва и по-напредничави сценарии, като виртуализация на работния плод с Windows Virtual Desktop. Функционалностите са доста, т.е. освен самата продажба, първоначално има известна доза техническа работа за извършване, преди да могат да видят клиентите ползата от Microsoft 365 Business Premium. И аз се надявам, че вие поемате ангажимент към клиентите си да им помагате в настройките. Както знаете, AOSO, като ваш доставчик, има ангажимент към вас да ви помагаме, консултираме, когато имате нужда, както и да ви съдействаме при евентуални проблеми, за което имаме и подробно разписан SLA.
Така че винаги можете да разчитате на помощ от наша страна. Всички тези точки от чеклиста ги изговорихме къде по-надълго, къде по-накратко в онлайн презентациите, които АОСО направи и ще продължи да прави последните няколко месеца, откакто коронавируса промени начина, по който хората и бизнесите бяха свикнали да работят. Определянето на риск сценария на всеки клиент ще ви помогне да определите повечето от необходимите настройки и политики, които да активирате. Списъкът от предишния слайд може да ви помогне да планирате сигурността с вашия клиент. Всички клиенти се нуждаят от сигурност и могат да я получат с Microsoft 365 Business Premium. Ще видите, когато отидете на страницата, че са разгледани два сценария – нормален и високо рисков. Нормалният сценарий е разработен за типичния бизнес SMB клиент, който иска да балансира между лекотата на използване и защитата. Високорисковия сценарий е по-подходящ за бизнес SMB клиенти, които искат максимална защита и имат повече притеснения относно сигурността. Например, да отговарят на регулаторните изисквания за съответствие, като GDPR и други. Тези клиенти също така са склонни да инвестират повече, за да постигнат нужното. Да се върнем малко на идентичността, за да резюмираме какви са добрите практики, препоръчителни за всеки тенант. Както вече казахме, ако трябва едно нещо да се настрои, то това би трябвало да е защитата на идентичността. И ето на този слайд са резюмирани препоръките. Винаги използвайте Security Defaults или Conditional Access за МФА. Не включвайте МФА индивидуално на база потребител в Users панела на Admin Center. Винаги изключвайте по един админ акаунт от политиката, за да сте сигурни, че ще можете да поправите евентуална грешка. Започнете с една таргет група от потребители, подгответе ги потребителите и тествайте политиките с тестови потребител преди да разширите обхвата. За всяка от изброените тук задачи можете да намерите описание стъпка по стъпка в документацията онлайн. Ако напишете, примерно в Bing Azure AD Conditional Access, ще намерите точните страници, които да ползвате първите пъти, ако се чувствате несигурни. Или Self-Service Password Reset, съответно ако потърсите, ще ви отведе до стъпките за тази настройка. Разбира се, винаги можете и да ни се обадите, когато имате конкретен проект за допълнителна информация или съдействие от нашия pre-sales екип. Преди да премина към заключителната част на днешната презентация, искам да обърна внимание и на по-търговски ориентираните хора сред вас. Тези, които събуждат интереса у клиентите и които съумяват да ги напътстват при взимането на най-доброто решение за конкретните им нужди. Разбира се, познаването на различните пакети Microsoft 365 е от изключително значение за успешния търговец. Както всички знаем, към днешна дата има около 13 пакета под шапката 365, като в тази бройка включвам и академичните такива. На този слайд за удобство са извадени най-функционалните пакети, предназначени за малкия и средния бизнес. Тези два пакета съдържат почти всичко, от което един малък до среден бизнес би могъл да има нужда, за да е успешен, защитен и да остане печеливш при евентуално възникнала необходимост от дистанционна работа. Microsoft 365 Business Standard е пакетът, с който клиентите могат да стартират, получавайки както настолните приложения Word, Excel, PowerPoint, Outlook и така нататък, така и сигурна електронна поща. Същата, която използват големите корпорации, но на съвсем приемлива цена, тъй като с облачния модел липсва капиталовата инвестиция, непосилна за малките и средни предприятия. Основният инструмент при дистанционната работа Teams, платформата, която променя дори образованието в България, готова за използване от вашите клиенти. Говорили сме и преди, но нека го повторим.
Пълните функционалности в Teams можете да получите само с закупуването на определени M365 пакети, като например Microsoft 365 Business Standard или Premium. SharePoint, OneDrive for Business, всичко това и още много клиентите получават, когато им активирате M365 Business Standard през нашата електронна платформа. И Microsoft 365 Business Premium, който включва всичко от предходния план, плюс допълнителни функционалности по сигурността, част от които засегнахме днес. С 365 Business Premium ще видите също така Windows 10 Pro. Това е апгрейд. Тоест, ако клиент има стара версия на Windows Pro, 7, 8, купувайки си премиум изданието на Microsoft 365 Business, той ще получи и право да надстрои до 10 и да отговаря на изискванията за лицензиране. Също така лиценза за Windows в този пакет позволява да бъде използвана операционната система на виртуална машина в Azure Windows Virtual Desktop. Пример. Помислете, имате ли клиенти, които все още не са обновили операционната си система до Windows 10? Помогнете им да бъдат по-защитени и удовлетворени, да се чувстват в крак с времето и докато работят, защото инвестицията в инструментите за работа се възвръща. И за да впечатлите вашите клиенти, а и да си спестите работа на вас самите, нека ви покажа един полезен инструмент, който можете също да използвате, разработен от Microsoft и достъпен онлайн свободно. Моят съвет обаче е да не го давате на вашите клиенти, а вие заедно с тях да минавате през стъпките, защото голяма част от терминологията клиентите няма да я разберат и съответно е много вероятно да се объркат или да се откажат, ако бъдат оставени сами да го използват. Нека набързо да си избереме. Те са 5-6 стъпки. Да видим просто как работи, къде вършим работата си, да кажем у дома, в последно време. Кои от следните инструменти са необходими във вашата фирма? Искаме да имаме чат, срещи онлайн и други неща. Работим ли в регулиран отрасъл здравеопазване? Да кажем не. Имаме ли нужда от отдалечено изтриване на устройства, когато бъде изгубено? Разбира се. И много се притесняваме от усъвършенствани киберзаплахи. С това маркираме да. И след като минем през тези 5-6 стъпки, виждаме кой от двата пакета е по-добрият за нас, според нуждите, които сме посочили, че имаме. Надявам се всички сте запознати с нашата платформа Auzo Cloud Marketplace. Надявам се също така, че всички вие я използвате активно за провизиране на облачни услуги за вашите клиенти. Все пак, ако някой от вас не я познава, с две думи, това е платформа, в която вие като наши партньори можете лесно и удобно да провизирате и управлявате услуги за вашите клиенти, така че да разширите портфолиото си, увеличите броя на доволните клиенти и приходите си. Ако някой от вас иска да му направим презентация и демонстрация на платформата, нека се свърже с нас допълнително и ще организираме двустранна среща през Teams специално за платформата. Но сега в духа на днешната презентация искам да обърна внимание и на настоящите ни клиенти на платформата, че всеки от вас може да качи своите собствени услуги в нашата платформа. Всеки от вас може да бъде вендор на това, в което сте най-добри. Например, ако решите да предлагате услуги, свързани с сигурността на вашите клиенти, вие можете да ги формулирате, опишете тук, да им зададете цена и да ги включите в така наречения ваш частен каталог. За да бъдат вашите услуги видими пред вашите клиенти, можете да използвате функционалностите на ACMP,
да го брандирате и получите на готово всичките му функционалности, така че да го ползвате като ваш собствен магазин. Имам предвид така наречения White Label магазин, което означава, че отваряте всички услуги, вече налични от Microsoft, например, с добавени или пък не ваши допълнителни услуги, брандирани според вашата визия, с ваше лого и така нататък, където вашите клиенти могат да влизат и да поръчват онлайн директно. В края на месеца вие просто ще им фактурирате използваното. ACMP предоставя богат набор от предефинирани отчети, които можете да ползвате като наши партньори. В раздела за отчети имаме възможност да изтеглим справка за броя седалки, броя клиенти, продуктите, абонаментите и така нататък. Много и различна полезна информация. Всяка справка може да бъде изтеглена в Excel. Една от изключително полезните справки, която горещо ви препоръчвам да пускате всеки месец, при получаване на вашата месечна фактура е Invoice Aggregation Report за съответния месец, където ще намерите изключително подробна разбивка на фактурираното ви. Ще намерите информация за клиентите, използваните услуги, абонаментите, периода, точния брой дни от дата до дата, в които абонамента е бил използван. Можете да заложите номер на договора с ваш клиент още при създаването на абонамента, така че справката в последствие да знаете по кой договор каква консумация е имало. Тук реално номера на договора замества номера на покупка, PO номер, тъй като облачния бизнес е на абонаментен принцип и няма как всеки месец да имате PO номер, а по-скоро по-дългосрочен договор с вашите клиенти. И за отчетност, както и за да отговорите на нуждите и процесите, установени във вашата организация, в нашата платформа можете да поддържате този номер на договор. Да закачите номер за всеки един отделен абонамент за ваш клиент. Тази справка можете да изтеглите в Excel и да предоставите на вашето счетоводство заедно с фактурата, която получавате от нас, която, както знаете, е обобщена. И с това искам да ви благодаря за времето и вниманието и да се извиня за техническата грешка, която се случи в началото на презентацията. Пожелавам ви приятен ден. Всъщност, нека погледна дали има някакви въпроси. Не виждам да има въпроси. Довиждане.